Теди, виждаме те на първа тренировка на ЦСКА тук в парка. Първо да ни кажеш как върви възстановяването след операцията. Добре, за сега съм добре. Имам още доста време, докато стане така, че да влезе в залата, но полека-лека ще станат нещата. Днес направих една първа тренировка на стадион Раковски. Сега дойдох тук да видя кои почват, кои не почват и така нататък, да договоря с Попов и така. Как ще премине възстановяването, подготовката ти, с отбора ли ще тренираш индивидуално? За сега остана ми още едно по-дълго ходене до Италия за 2 седмици. В края на седмицата ще тръгна. Оттам ще ми сменят пак програмата за рамото. За сега работя индивидуално, на стадиона, в фитнеса, в къщи с упражнения, физиотерапия и ги съчетавам нещата. И вече, евентуално ноември месец, може би ще мога да вляза в залата. Какво ще мога да правя, дали ще мога да вляза ноември месец, още не е ясно. Какви са оговорките ви с Сашо Попов? Този сезон ще бъдеш в ЦСКА. Да, с Попов говорихме още преди месец и половина-два, може би. Аз ще почна в ЦСКА със сигурност. И вече зависи, ако излезе някоя хубава оферта за чужбина, ще изляза. Ако излезе нещо, което не е толкова приемливо, нали, и няма смисъл, най-вероятно ще изкарам целия сезон тук. Ти самия как се чувстваш след операцията? Още имам, нали, забележки, проблеми, лека болка и така нататък, но това е нормално, защото все пак дават период на възстановяване 7-8 месеца. Те са минали едва 3, така че твърде рано да се каже. Как приемаш решението на Сашо Попов отбора да участва в Европа, предвид факта, че Тимът беше седми миналата година, финансовите проблеми, които имаше през последните години в клуба? Някои определиха това решение и на Левски, и на ЦСКА като лудо с участието в Европа. Ми, Лудост. Защо да е лудост? Смисъл, аз съм за наши отбори да участват в евротурнирите. Имаме тази възможност, дават ни се някакви квоти, защо да не се възползваме от това нещо? Да, разходи са, нали, и така нататък, но ако има възможността, аз бих предпочел да се участва в евротурнирите, защото аз като бях на 20 години, преди да излеза, изиграх 2 шампионски лиги и това ми отвори едва ли не пътя за чужбина. Предполагам, следиш това, което се случва в клубовете, разпределението на играчите, отборите ще бъдат доста променени състави. Какво първенство очакваш? Какъв сезон очакваш в България? Според мен ще стане пак горе-долу като миналата година. Няколко силни отбора, които събират по-сериозните момчета и състезатели, които са останали. И пак ще е интересно, според мен. Според мен леко нещата са тръгнали да се развиват в положителната посока. Дай Боже всичко да е наред и да се получи хубаво в шампионата. Кои са фаворитите според теб? Още нямам на представа. Чуват се някакви слухове за сега кой кого е взел, кой е продал, кой е сменил отбора. Не мога да ви кажа. Трябва да разбера първо какви ще са отборите и вече тогава може да се говори за някакви медали и така нататък. Добре, благодаря, бързо завръщане на полето ти пожелавам.